Ето го и Влади Сиркаров, специално за Денят он Ер. Сега, Влади, имаме много важни теми. Първо, това, което каза Марио Драги в Франкфурт и може би един отглас от всичко това, което видяхме до тук в емисията, защото имаше едни почти явни призиви за засилване, да го кажа най-меко, ролята на държавата в икономиката против такова развитие на трудовия пазар, което може да осигури издърпване на икономиката по време на криза. Откъде да започнем? От Драги или от българските теми с мини-коментар? Ами, предлагам от така, генералното към по-частното. При Драги ситуацията, по-скоро от думите му, от изявлението, не породиха някакви изненади. Като цяло очакваше се да се сподели една малко по-консервативна оценка върху случващото се в еврозоната и като цяло за политиката на Европейската централна банка в бъдеще. Личното ми мнение е, че видях така, едно от изказванията му беше доста интересно, свързано с това, че въпреки, че банките подобряват като цяло кредитирането, въпреки, че емисиите на суверен дълг, особено от Португалия и Италия, отчитат подобрение, все пак той сподели, че кредитните условия остават ограничени за малките и за средните предприятия, а както знаем и за националната, и за всяка една национална икономика и като цяло за Европейския съюз, малките и средни предприятия са гръбнакът на една икономика. А като цяло... Обаче той каза нещо много важно, че неговата прогноза е за излизане на икономиката на Европа, макар и бавно, макар и трудно от това състояние на кризата. Георги Стоев също го предвиди за българската икономика. И прекъснахте, но другото, което беше важно е, че Марио Драги по-скоро за страната на Германия в спора и с Франция, дали еврото е наценено или подценено. Да, мен лично ме притеснява факта, че съществуват такива спорове и че виждаме, че политическото боричкане в Европа продължава и то в пълна сила. Няма боричкане. Влади, няма боричкане, защото говорителя на Ангела Меркел каза, всичко е окей. Вие, ако си имате проблеми, ги решавайте. Ние за нас еврото е много добре така. Абсолютно, да. Не, говорим за корените позиции в мнението, не само по въпросите, свързани с валутното отношение, свързано с еврото, но като цяло тези противоборства, чисто в политическата визия за бъдещето на еврозоната, наистина поставят най-сериозните проблеми. Драги, между другото, сподели, че най-важното е да се задълбочат реформите и в крайна сметка трябва да осъзнаме това вече като един плавен преход към българската тематика, но тя е обвързана, че реформите, за съжаление, тези проблеми трупани с години, фактически реформите също ще продължат години наред и резултатите ще са, трябва да се отправят и очакванията ни за подобряване и за добри резултати все пак са в бъдещето и не може да очакваме след няколко години реформи, които между другото се изпълняват доста, доста частично, не цялостно, да очакваме някакви прекрасни резултати и изведнъж онзи... всичко да процъфти. Няма как да стане това. От онзи златен дъжд, който, нали... Това е манипулация и хората наистина не знаят какво да слушат, защото се чуват изключително поляризирани мнения, особено по тази тема. Коя? Че ще дойде отново златния дъжд, за който Кенет Рогов написа статия и тя е прекрасна. Аз предлагам на всички зрители, които имат достъп до синдикираните западни печатни издания, да я видят. Тя днес е в сайта. Да, и аз препоръчам този автор. Да, Кенет Рогов е един преподавател от Харвард и той наистина казва, поставя най-общо казано въпроса така, нали, имаше ли тогава пилот в самолета, какво гледаха, защо спасяваха Фани Мей, а не гледаха цялата икономика, но за да се върнем в България, това, което каза Марио Драги, трябва добре да се слуша, защото когато той говори, всички мълчат. Факт е. Между другото, от това, което сподели Петър Димитров много, много коректно сподели, че колективното мислене, това стадно мислене много лесно се манипулира и в крайна сметка наистина този репорт, който ти цитираш, обрисува много, много коректно цялостната картина, свързана с това, че най-вероятно нямаше пилот и това се вижда. Вече въпросът е дали
тези, това колективно виждат, движение да не го виждат или не искат да го видят. Това е вече наистина друг въпрос, доста по-свързан с доста по-задълбочен анализ. Да, сега да видим пазарите, които апропо доста често гледат какво казват рейтинговите агенции, но и те трябва да изпият горчивата чаша, може би никога не я изпиват. Пазарите, Влади. Сега продължаваме с западноевропейските капиталови пазари. Съвсем логично. Нека да проследим какво се случва на тях. Негативна тенденция. Най-вече така, анализите сочат за това, че изявлението на Марио Драги бе малко по-консервативно, отколкото се очакваше. Лично за мен подобни анализи не могат да се считат като много коректни, тъй като това са изключително дневни движения и не ми мисля, че така, една загуба, примерно на Юросток с 50 от 0,74% може да се дължи на нещо подобно. Разбира се, интерпретациите са изключително субективни и това е красотата на множеството източници. В Великобритания FTSE 100 се понижи малко по-съществено от Юросток с 50 или с малко над 1%. В Германия наблюдахме ръст от 0,13% и от Великобритания и от Германия излязоха много важни макроданни. Промишленото производство от Великобритания отчете доста сериозно подобрение за декември и на месечна и на годишна база. Лихвените нива и финансовите стимули останаха на същите нива, 0,5% и 375 милиарда британски паунда. От Германия индустриалното производство се подобри на месечна база за декември, но отчете влошаване на годишна база или минус 1,1%. Все пак този спад е подобряване на нисходящата тенденция, тъй като знаем, че ревизираните стойности от предходният период бяха на минус 3,1%. Разбира се, с оглед на коментарите, свързани с капиталовите пазари, пак споделям мнението, че основните анализи бяха свързани с изявлението на управителя на Европейската централна банка относно монетарната политика, но разбира се, те бяха насочени по-скоро в дългосрочен аспект. А сега веднага се отправяме и към Америка, където към момента сесията е в своя разгар. Виждате и тук отражение на по-негативните пазарни сили и доминацията на мечките в Стара Европа се пренесоха и отвъд океана. Виждате и трите основни борсови индикатори и индустриално претегляне на Dow Jones и широкият S&P 500 и технологичният NASDAQ с загуби от средно 0,5-0,6%. Мобите за помощи за безработни седмицата до 2 февруари 2013 година бе в подозрението на пазарните участници 366 000, т.е. подобрение спрямо предходните стойности. Малко по-лоши данни спрямо прогнозите, но все пак с оглед декември и януари, ако си спомним какви бяха тенденциите, т.е. силната променливост, сега тук наблюдаваме доста по-леко изменение. Като цяло от по-корпоративно ниво може да отчетем Sprint Nextel, които губят около 1%, след като третият по големина бежичен оператор в Съединените американски щати отчете спад при договорите за месечни абонати. Akamai Technologies падат с цели 16%, след като финансовите им резултати излязоха под предварителните прогнози. News Corporation също отчита спад от 2,7% след намаляване на перспективите за печалби с оглед по-слабите рейтинги от програмите като American Idol и X Factor. Yahoo е една от малкото компании, които отчитат по-стабилен ръст от около 2%, и което така с оглед на негативните настроения е наистина един от малкото положително представящи се акции. А сега отправяме поглед към една доста интересна тема. Новият управител на Централната банка на Великобритания, Марк Карни, ще влезе в историята като първият чужденец начело на влиятелната финансова институция, когато поеме длъжността през юли. Вижте част от интервюто, което Bloomberg направи с британския депутат и член на комисията по финанси Джон Търсо за очакванията на острова към Карни. Цялото интервю, разбира се, може да видите утре в сутрешния блок на България On Air. Първото, което трябва да разберем е кой е този човек. Той има голяма репутация, но не е познат в еврозоната и Великобритания. Затова очаквам много въпроси какво е направил до сега, как е стигнал до тук, какво прави и какво мисли. Второто е какви са вижданията му за икономиката не само в Великобритания, но и световната икономика, какво прави Китай, какво Русия и всички останали, които ни влияят толкова много. Третото е
как ще се справи Карни с тази нова архитектура, която беше създадена, напълно новата структура на Британската централна банка. Тя го прави един от най-силните, ако не и най-силният централен банкер в света. Напомням ви да останете с България онери след емисията и предаването Boom & Buzz. Днес ще разгледаме монопола в контекста на неговото пълно отрицание конкуренцията, кои са фундаменталните причини за възникването на монополите и много противоречивите политики за борба с монополите от страна на власт имащите. Със сигурност тема, която бе засегната и днес доста обширно. Това беше всичко по-важно от пазарите за днес. Останете до края на Деня Онер.